Mostra uma palavra, não vou tocar isso. Thank you.
Лъвли. На пушек мирише май, а? На пушек мирише ли? Да, да. Ай, мене си Спор.
Не знам какво. Ако става, ако става. Хей, ручи.
актив човек, а? Да. Это вот.
Thank you.
Thank you.
Тук ли живееш ти? Тук живея. От колко време? Отдавна, що? Отдавна ли? Да. Няма ли другаде къде да живееш? Няма. Бездомна. А, бездомна си. Кой ме тук е? Важна. Да питаш ти. Ти е важна, какво правиш? Ама ти какво правиш тук? Ти сме журналисти. Ти сме от 30 човек. Ти какво да гледаш от тя? Той е от тука се вижда и от тука. Правиш снимки, ще правиш. Прето, то съм едно. Вижте. А? Сама живееш тук, смутна си. Не живея сама, бе. Да тук с малка там, който ли сега? Абе, малка, голяма, малка. Няма кашо. 60 годишна е. Каква е малка? Колко си скучна? 78. О, 77.
Uh-huh.